Второ видео за този канал. От предното ми видео до момента съм натрупал цели уникални 3 нови абоната и 4 харесвания на предното видео, което за мен означава само едно, че моето бъдеще в YouTube е здраве стъпило, както и бъдещето ми в Карлуково. Но това е отделен въпрос, защото ние ще гледаме офлайн сесия от мой казино стрим с нощи. Не съм записвал, не съм пускал да записвам, тъй като бяхме доста хора в Дискорд, чувахме се, легавихме се и мисля, че нямаше да е много окей да слушате странични на аборигени, как крещят и викат, което е много не окей за мен, за YouTube и за самия клип. Така какво ще гледаме? Ще гледаме повторенията на дебели залози и както винаги на Gates of Olympus. Сесията се е провела в Inbet, играе единствено там за момента и имам такива по-смислени и по-големи печалби там, които искам да покажа. Но преди да започнем към самото видео, ще помоля хора, които нямат 18 години да скипнат това видео. Искам да ви кажа, че хазарта не е начин, по който да се издържате. Той много често носи трайни загуби, отколкото печалби. Затова работете, гледайте такива клипчета, кефеца, но ако нямате пари, които да загубите, по-добре не залагайте. В случай, че имате, може да си чилните и така. Сега продължаваме към самото видео. Започваме от реплей номер 4, който е на 1,60. Бонуса е, мисля, че не съм много сигурен. Купен. Да, аз го купих. Ако не се лъжа, нали? Ще пусна звук, което е много зле. Ще го намаля. Тук фащаме 100x. Започва с доста добра печалба, между другото, което за 160 бонус 100x не е зле. Има се още 11 врътки. Доста така. Мисля, че беше добър бонуса. Мисля, че един по-големите, което е, нали. Друго какво мога да кажа? Надяваме се да хванем нещо тук. Интересно. Съжалявам, че така ви пускам офлайн сесии, но просто не мога да уча периода, в който да записам и се съм с някой в Дискорд и лафим и така нататък. Тук хващаме близо 900 лева, което е вау на 1,60 залог. Вече сме 1к близо. Не 1к близо, ми сме 1к. Този залог е, мисля, че среден такъв, не е много от залозите, които играят. Не знам, защо съм го купил точно такъв бонус. Но въпреки това се вижда, че се избива и то доста добре се избива. С 1028 лева, което е на 160 бонус, е перфекто. Започваме с... дали не е същия бонус, не знам, малко съм тъп. Както казах, мисля, че може би е същия. Ще видим колко екс ще даде, ако даде 100, със сигурност е същия. Така, тук пак е такъв. Не, това е друг. Пак на тънък залог, 1,60. Имаме по-нататък следващите повторения е с по-дебелите залози. Тук не започва обещаващо, което бях се отчаял, че ще даде въобще нищо на 5 текст на такива врътки. Тук дава някакъв свободен нормален екс от рода на 6 и да, става 11. Така. И тук започва, мисля, че интересната част. Да, тук започва. Тук започва трупа ексове, както виждате 4 екса, което е доста вау. Вече натрупахме 30 екс, което на 1,60 означава, че може би печалбата ще е доста добра за такъв залог. Друго какво? Тук става нищо интересно до момента, освен мисля, че тук пак хвърляше екс, ако не се лъжа. Да, ако не се лъжа, да, точно тук хвърляше екс, ето по 16, вече е 32. Това е доста, мисля, че добра печалба. 800 лева и тук. Почти
да ви кажа, защото мисля, че купих доста на 1,60, но другите не съм им качвал, защото са по-дребнави печалби, такива от рода на купувам за 160, печалбата е 200, което мисля, че няма смисъл да го гледаме, не е интересно за мен, за вас и за такива дребни печалби, които 40-30 лея и някакви такива 40-50 лея отгоре на това, което съм инвестирал, да кажем, в бонуса, няма смисъл да го гледаме. Тук дават 902 лева, нали, което е окей. Това са, мисля, че два поредни бонуса купени, един след друг. Да, това са два поредни, мисля, че купени, един след друг буквално. Тук на 2 лева. Мисля, че тук наистина съм ги забрал. Тук не е пак малка печалба. Близо, мисля, че към около 800, ако не се лъжа. Или някоя друга сесия се бъркам. Нещо са, може би. Сега ще видим. Тук, както виждате, започва пак с 10x, което е за мен лично идеалното започване, но може и повече. За мен лично това е перфектното като X, с който да започне Гейтс в Олимпус 1000, тъй като доста често играя. И, да, това е нормален X за мен, който, нали, може да не се печалба, още вижте с първата такова врътка, не първата врътка, ми по-така сериозен натрупан X е 400, което означава, че бонуса вече със сигурност се избит, защото е купен на 200 лева. Другото всичкото вече над 200 ми е профит, който, нали, не е нещо вау, но да, става този профит на такъв залог. Да, бих казал, че окей. Нали, аз като купувам на такива залози, очаквам максови, аз не очаквам труда на 300, 400, 500 лея печалба, защото за мен аз смисъл, аз набивам по 5-10к на вечер. 300 лева печалба сами, как да ви кажа, нищо. Труда на следващата ми вратка, може би. Но пак е окей, нали, за 2 лева, близо 700 до момента. Друго, мисля, че нещо друго интересно не се случва в този бонус. Да. 724 лева и 70 стотинки на 2 лева залог. Идеално. Сега продължаваме набързо към следващия, който е на 12,50. Този бонус го хванах, не знам защо взех да цъкам на 12,50. Да, това е с двоен шанс. Де факто залога е 10 лева, не е нещо вау. Да пием. Тук мисля, че става по-интересно вече. Печалбата мисля, че е от рода на 1000 и нещо. Ако не се лъжа. Нали, това са ми обичайните залози, като да. Виждате, тук има 91, 91 лева, започваме с 274 лева, което не е зле. Въз основа на залога и това, което дава, е доста окей, между другото. Вече половиния бонус, реално, ако бях купил AceBit. Мисля, че следващата вратка вече е профита. Мисля, че тук някъде, да. Вече тук е профит, ако не се лъжа. Не, значи е по-нататък. Нека да не говоря, защото, нали, сам просто ще казвам. По-добре е мълча, защото съм тъп копер. Лева бива. Също искам да кажа, след тази сесия, която направих, близо бях вкарал в 5к, мисля, че нещо е такова. Започнах да играя камбаните. Такива камбани минаше ход зареч и дие снявате. Вкарам на 30 лева камбани и ми даде 120. Където е много уникално. Направо се чувствам, как да ви кажа, 5 камбани. Да, тук е едно к. Имах една
сесия, която явно не съм търсил, с близо 2000 и нещо печалба, пак пече в труда на 7-8 лева залог и така. Благодаря ви, че гледахте това видео. Надявам се да харесате, да коментирате как вие мислите на коя да е следващата игра, която да игра на DBL, да пробваме за бонуси. Подготвил съм и няколко сесии върху No Limit игри, изцяло отново на No Limit, изцяло отново на тези залози от рода на 10, 15, 20 лева. Мисля, че ще ми е интересна, но все пак коментирайте да видя какво искате да видите в следващия клип. И така, благодаря ви, че останахте до края на видеото и хас му кара. Благодаря.